Пети ден продължава битката с кълта в Видинско след водната стихия. Отнесени бяха пътища, откъснати от света бяха населени места, има и стотици удавени животни. Това е малка част от равносметката в град Дунавци. Мартин Георгиев сега с обобщението на ситуацията във Видинско. Здравей, Мартине! Здравей, намирам се именно в това градче с около 2000 жители, което е като квартал на Видин в най-ниската точка, където продължава отводняването и ще продължи следващите дни. Но проблемът тук не е вече водата. Проблемът е горещото време и появата на микроорганизми и на комари, които разнасят болести и предстои спешна дезинфекция. Тук температурите стигат до 30 градуса, но местните хора продължават да търсят причината за бедствието. Дали непочистената река, коритото на река Войнишка, дали прелял язовир. А ние се допитаме до едно експертно мнение на човек, който се занимава с сертификация на общини и държавни органи, който посочи къде е проблема. Обобщението на картината от Дунавци от вчера и днес. Вижте. Кадри от охранителни камери показват първите минути от бедствието в град Дунавци. Въпреки високото ниво на водата, се вижда как пожарникари обикалят по домовете, за да предупреждават възрастните хора. Скоро няма да се забрави това. Това, което съм го преживела 85 години до сега, такова нещо не е се случвало. Според местните, бедствието е могло да бъде предотвратено. Владимир Иванов е независим одитор, който сертифицира общини. Работил е като външен консултант по подобни бедствия. Експертът смята, че държавата не е направила задължителна оценка на риска. Дори органите, които работят, институциите, не говорим за общини, за по-високо ниво, не знаят за какво става на въпрос. Дали ще Министерството на околна среда и водите? Съгласно този закон не си управляват дейностите. А вече пети ден помпите в Дунавци не спират да отводняват. Местната власт отхвърли вероятността голям язовир да е причинил наводнението. Отвора на язовира е 800 мм или 1000, т.е. 1 метър. Това не е от язовира, аз съм за себе си убеден. Това е вода, която е от дъждовна вода, която се е събирала скатно от няколко места. Тие скатове водят към река Войнишка и по този начин е прелела река. Заради появата на комари още днес в Дунавци започва дезинфекция. За новините на Нова, Мартин Георгиев.